Здравейте, приятели на Хоби Арт! Днес ще ви покажа как лесно и с малко материали може да си направите самички кукла за игра. Тя е хартиена и всеки път може да й правите различни прически, дрехи, аксесоари, обувки и каквото ви хареса. Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате за канала и да напишете свой коментар. За начало ще ни трябва един бял лист. Препоръчвам ви той да е малко по-дебел, може да използвате катастрон или някакъв друг картон. По този начин вашата кукла ще бъде малко по-здрава и по-дълго ще може да си играете с нея. Направиме скица как ще изглежда нашата фигура, след което я оцветяваме. Изрязваме готовата кукла.
Сега вече можем да направим проекта за дрехи и перука, която може да сменяте всеки път, когато прическата ви омръзне.
Страничните лентички не ги изрязваме накрая. Чрез тях ще закрепиме дрехите, обувките и перуката върху куклата. Перуката ви трудно се закача за куклата, може да използвате много малко тиксо и да залепите отзад, но не слагайте много, за да може после лесно да я смените. Благодаря ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате клипа и да напишете какви клипчета бихте искали да гледате. Забавлявайте се!